Ама много смешно, а? А това е каката. Ники, кажи нещо, бе, мамо. Обичам ви и обичам тази маничка страшна бебалинка. Как минава по края на леглото, страх ме да не тупне долу. Как като ти е застанала на път, скача и върху нея. Как сте и се смъкнали панталоните и се виждат гащите. Ей! Ако ти не ми каза това, нямаше да изпълна горкичката ми боли. А баща ли, къде те пати? Добре, че не ми скочи, защото вече казвам. Браво! Браво, мамина кукла! Браво! Не, слушай това си. Бе! Жебък! Много й харесва, като сменям чаршафите. Не за първи път скача така, като... Да. Я продължавайте да я снимаш, аз да я закачам по корема малко. Сега ще ти хорва това тебе. Е така. Ей сега това те хваща ми. Гапчо, бе, какво става, бе, тъде? Ah!